Давайте. Да не паднем само. Тя не наупаска. Не, няма. Беше добре да бъде така. Дръжте се, дръжте. Тя ви тежка. Не чак толкова, само. Това е края. Имате ли аз? Дръжте, внимавайте ви. Когато не снимаха бяха на мъж. Аз правя стоп. Аз взех така. Да, и аз. Аз бягах. Ай, гледайте го, много яко ще бъде. Дръжте се. Дръжте се. Това е ги сложи контрол.